И здравейте хора, днес ще ви покажа как да хакнете Фейсбук. И започва. Влизате в Google. Пишете буквата F. На значение Facebook. То пак ще излезе. Извинете, че компютъра е много бавен. Пишете имейла. Ако го знаете, пишете го. Правите грешни пароли. И то веднага влиза. То на братовчетни. Знаете, че няма да го хакнете, ами може да влезете. Може да влизате по всяко време. Когато се искате. Когато се пожелаете. И както виждате, се получи. И това беше от мен. Чао!